Здравейте, зрители на YouTube, аз съм Пепи и добре дошли в този channel апдейт, в който ще ви разкажа защо повече няма да има FIFA кариери в канала. Да, заглавието е истина, но не спирам с YouTube, като цяло ще има видеа от този тип и от тип, в който ще дискутираме какво се случва с Челси, с Гришо, с Левски, с Милан, с всичко, което ме вълнува общо взето. Даже и за акции може би ще има видеа, но това малко по-късно в видеото. Просто FIFA ми омръзна. Мисля, че е съвсем нормално с течение на времето нещо, което си прекарвал десетки часове на месец, стотици направо, какви десетки часове на месец, да ти омръзне, виждайки, че няма никакъв прогрес, няма никакъв интерес от страна на разработчиците на съответната игра да я направят по-добра. С FIFA това се случи още миналата година, когато правихме кариерата с Челси, но било то заради вас, било то защото тя беше с Челси, избутахме до край и мисля, че се получи добра поредица, завършвайки с иконата Брейл Емболо, който ни донесе Шампионската лига в последния матч с Челси, след което отидохме на световното и спечелихме световното, нещо, което не го бяхме постигали в нито една кариера до момента, да спечелим трофей с национален отбор. Така че аз съм доволен от завършика на тази кариера. Да, можеше да спечелим и Висшата лига, но това са подробности, но вие сами може да забележите по коментара ми в повечето видеа, че аз не изпитвах някакъв ентусиазъм, както беше примерно в кариерата с Милан преди 4-5 години или в тази с Мюнхенгладбах. Дори в тази с Марсилия имаше повече ентусиазъм, защото влизаха някакви уникални голове от време на време, докато на тази FIFA беше нагласено да не можеш да вкараш извън наказателното поле, което с изключение на няколко уникални гола от Мусиала, един на Касадей, които шаха да бъдат кандидатите за гол на поредицата. Такива голове нямаше. Даже бих казал гола на поредицата на Джамал Мусиала, който може да видите сега. Кол Палмър, центрирането е за Кристофър Нкунку, Уилфред Ндиди се намесва. Сега Джамал Мусиала. Много празно пространство за Мусиала! Какъв гол! Четвърти гол във Висшата лига за Вундеркинда. Майко мила! Феноменално изпълнение, от нищото падна този гол. Никой от Кристал Палас не му се изпречи, което е по-странното. Но това е сглобката. Това е неспасяемо. Един приятел си беше купил EA FC 25. Една седмица по-късно я продава за 50 лева по-малко. Толкова е хубава играта, че реши да се отърве бързо от нея. Все пак, може да има футболна кариера в канала, но тя ще бъде на Football Manager 24. Възползвах се от намалената в Epic Games и си я дръпнах, когато беше напълно безплатна преди няколко седмици, може би вече месеци. Но все още не съм я пуснал нито веднъж, така че не мога да ви гарантирам, че ще има кариера на нея. Като цяло са ми интересни тези игри, но не съм ги играл чак толкова в сравнение с FIFA, с PES и с CS, която ми е най-играната игра със сигурност тази година. Затова може да забележите, че има шортсове на нея от време на време. Защо това видео закъсня толкова, може да се питате? Ами нямах време. Колкото и странно да звучи, станах работохолик, но не по мое желание. Миналия месец, октомври, работех по повече от 10 часа на ден всеки ден. Да, това позволено ли е по закон? Не. Някой пука ли му? Не. Важното е да се взимат кинти и проекта да върви. А кой е главно лице в проекта? Да. Все пак се надявам вече нещата да са малко по-спокойни и да мога да пускам видео като това и съответно в бъдещите видеа, дискутирайки сезона на Гришо, например. Гришо, който беше хулен от стотици фенове в коментарите, което отново ми направи отвратително впечатление, след като игра срещу Карен Хачанов в последния си матч за годината в четвъртфиналите на Мастерс в Париж. Гришо излезе болен. Цяла седмица боледуваше това момче и с запушен нос трябваше да играе повече от час срещу един от най-добрите руснаци в тениса в момента, което беше напълно нормално. Човек, когато изпитва дискомфорт с дишането, той не може да прави нищо като хората. А какво става, когато той е професионален спортист и трябва даже и да тича постоянно наляво надясно и да бъде фокусиран на 100%? Гришо, въпреки всичко, за мен направи изключителен сезон, който може да дискутираме наистина в отделно видео, защото той го заслужава. Това му беше третата най-силна година в кариерата след 2014 и 2017 и статистиката го показва. Върна се сред трофеите, стигна до още 3 финала, сред които беше и Мастерса в Майами. Там всеки един матч там го гледах, колкото и късно да беше,
срещу Алкарас каква победа направи, срещу Зверев, срещу Хуркач, победи 3 от топ 10 тогава, за да се върне той самия в топ 10 и падна на финала от Яник Синер, който всички знаем след това, че беше хванат с допинг, но не беше наказан. Така че чакаме купата за Гришо. Говорейки за спорт, искам да поздравя Родри, че дойде в клуба на носителите на златна топка. Пожелавам му всичко най-добро. Сега шегата на страна. Това беше може би най-слабата церемония за златна топка въобще. Толкова нямаше нито един човек, който да е изпъкнал през годината, че я дадоха на човек, който миналия сезон заслужаваше повече отколкото този. Сега наистина Испания станаха европейски, аз бях за тях, да се изкефих много, че Ла Фурия вдигнаха за 4-ти път в историята си купата. Но ако ще я даваме заради това, дайте на Дани Карвахал направо, който е спечелил абсолютно всичко, което можеше миналия сезон. Шампионска, европейско, Ла Лига, вкара гол в шампионската и беше титуляр за Испания на европейското. Това, което ми направи много лошо впечатление е, че моят човек, Кол Палмър, остана чак 25. Няма как да ме убедите, че има 24 по-добри играчи от Кол Палмър миналия сезон. Имайки предвид и в какъв отбор на Челси той игра под един некадърник в лицето на Маурицо Почтино, което може да си подреди състава до 33-я кръг, когато най-сетне се усети, че Марко Корея може да влиза вътре в центъра на терена и да помага при изнасянето, и Челси тогава спечелиха всички мачове до края на сезона. Да не говорим, че вкара и на финала на европейското кол, но те си знаят. До година ще е по-напред. Говорейки за Челси, сега предстои матч с Манчестър Юнайтед по-късно днес. Надявам се най-сетне да ги победим на Олд Трафорд, но по стара традиция, когато те имат слаб старт на сезона, си уволняват треньора точно преди матч с Челси, така че очаквам да ни победят или да вземат равен, за жалост. Но серията от 2013 насам, без победа на Олд Трафорд, вероятно ще продължи. Тогава Хуан Мата вкара при Рафа Бенитес, мисля, че беше тогава наставник на сините. Един леко слаб удар от дъгата, но по някакъв начин се озова зад Давид Де Хея и донесе победата на сините. Сега няколко думи за Гунди, легенда за любовта. Според мен лично най-добрият български филм, който е бил правен някога, или най-малкото последните 30 години, т.е. откакто аз съм жив. Аз съм на 26, не съм толкова дърце още. Филма имаше всичко. Имаше моменти, на които можеш да се разсмееш, имаше моменти, които можеха да те мотивират, имаше и моменти, в които можеш да се разплачеш, и аз се разплаках, особено на завършка. Аз съм спортен любител, спортен ентусиаст, някои приятели се базикат, че съм и спортна енциклопедия. Моментите във филма, като например световното 66, когато България печели първата си точка на световно първенство и виждаш как целият народ празнува. Не могат да повярват едва ли не, че България най-сетне не е футболно джудже. Такива моменти карат да настръхнеш. И малко е странно, че примерно аз там пуснах една-две сълзи. Защото нека сме реалисти, кога ние ще видим силен български национален отбор, който да играе на световно? Аз сигурно съм на 50+ поне, съдейки какви млади играчи идват в момента, без да ги обиждам. Но просто трябва да си разкарчи малко, за да пробиеш в момента. Отделно цялата история, понеже жената на Георги Аспарухов, Лита, е била с Иван и Андрей и е ме разказала всяка една случка, която е във филма, да е максимално реалистична, просто 10 от 10. Уникален филм, който ви препоръчвам да гледате. Мисля, че поне до края на декември ще бъде в кината, така че дори в момента да е много натоварено по киносалоните, може да идете да го гледате. А понеже Нова телевизия бяха партньори, не бих се изненадал да го пуснат по телевизията скоро също. Но да, задължително, идете да го гледате. Не е само за футбол, разбира се, футбола даже бих казал, че е 5-10% от този филм. Повече е историята, повече е за любовта, повече е да видите как са живели хората едно време през 60-те и 70-те години на миналия век в България. По времето на комунизма. Надявам се да не съм спомнал много. Също, за акции малко да поговорим, аз бях направил един Discord канал, който като цяло целта беше да съберем ентусиасти, но почти никой, който се вълнува от акции, не влезе, така че ще направя едно предложение тук и сега. В следващите 2 дни, ако се регистрирате в Trading 212 с линка в описанието, който ви предоставям, ще получите до 100 евро безплатни акции. Тези акции след това може да ги продадете, да си ги обърнете в евро или в лева и след един месец, когато е позволено, да си ги дръпнете към банковия акаунт. Така че абсолютно нищо не губите, единствено за да ги получите ще трябва да депозирате
минималната сума, която не съм сигурен колко е, може би 10 евро даже да е минималният депозит, за да купите нещо и след което ще ги получите като подарък. Може да получите от 20 до 100 евро. Имам приятели, които получиха 80, някои получиха 40, така че мисля, че се е изцяло на късмет, но пак подарък от Trading 212, за дето са един от най-добрите брокери в световен мащаб. Аз минах от Admirals към тях в последните няколко месеца. Все още съм в Admirals реално, опитвам се да изтегля лека по лека парите си, за да ги прехвърля към Trading 212 и като цяло, ако се вълнувате от инвестиране, може да им пишете налично в Instagram. Подготвил съм нещо, което за някой от вас ще бъде като подарък след няколко месеца. Видеа с анализи на съответните компании, така че ако имате интерес, Instagram ще ми се появи тук и пишете. Чакай да сложим шапката да се почувстваме малко като Боро първи, Боро втори. Това е общо взето channel апдейта. Като цяло в бъдеще ще има повече такива видеа, както споменах, може да дискутираме началото на сезона на Челси, може да говорим малко и за Левски, може да говорим и за Гришо, като цяло за нещата, които следа изкъсо в спортния свят, защото преди години съм гледал повечето мачове от Висшата лига, преди години гледах всеки един мач от Висшата лига, уикенда, буквално от 2:30, когато започваха в събота, до вечерния матч 7:30, вече както има и от 10 часа, съм гледал 5 мача подред. И не ми е писало. Но вече когато си малко по-възрастен, осъзнаеш, че по-добре да гледаш само любимите си отбори и тук там е някое дерби. Така че, ако ви се говори за Левски, Челси, Милан, Гришо, Формула 1, също следа доста изкъсо, мястото е тук, напишете в коментарите кое точно искате и започваме. Благодаря ви, че гледахте, надявам се това видео да ви е харесало. Аз бях Пепи, чао чао и до другия път.